ще ви представим сценични откази от Евангелията, стихове, песни на тема Рождество. Като участници в програмата, ние не сме професионални актьори, но с проявеното от нас старание желаем вие да бъдете благословени. И ние като апостол Павел изповядваме един разпнат помазаник, който за юдеите е съблазън, за езичниците глупост, а за тези, които вярват в него, Божия сила за спасение. И отново като Павел ще кажем, че ако се хвалим, ще се похвалим с нашите слабости, за да се развесели в сърцата ни Христовата сила. Ако апостолите, които живееха по времето на земния живот на Исус Христос, тръпняха в очакването на второто му идване, колко повече ние, които сме живи свидетели на тези белези, копнеем за вечност с Него. Без тази надежда животът ни няма смисъл. Приятно гледане! Близо 700 години преди да се сбъдне това неочаквано събитие, раждането на Божия син, пророк Исаия е пророкувал в 7 глава на книгата си. Ето, девица ще зачне и ще роди син, и ще го нарече Емануил. Мляко и мед ще яде, докато се научи да отхвърля злото и да избира доброто. Ако Божият син, израствайки, му бе нужно време да се научи да отхвърля злото и да избира доброто, колко повече това важи за нас, да бъдем обучени в този избор. По-нататък в 9 глава Исаия казва: Защото ни се роди дете, син ни се даде, и управлението ще бъде на раменете му, и името му ще бъде чудесен, съветник, Бог могъщ, Отец на вечността, княз на мира. Близо 700 години след това Лука потвърждава това пророчество. А в 6-тият месец ангел Гавриил бе изпратен от Бога в галилейския град, наречен Назарет, при една девица, сгодена за мъж на име Йосиф, от Давидовия дом, а името на девицата бе Мария. И като дойде ангелът при нея, рече й: Здравей, благодатна! Господ е с тебе! Благословена си ти между жените! Не бой се, Мария, защото си придобила Божието благоволение. И ето, ще зачнеш в утробата си и ще родиш син, когото ще наречеш Исус. Той ще бъде велик и ще се нарече Син на Всевишния, и Господ Бог
ще му даде престола на баща му Давид. Ще царува над Якововия дом до века и царството му не ще има край. Как ще стане това, тъй като мъж не познавам? Святия Дух ще дойде върху теб и силата на Всевишния ще те осени. Затова и святото, което ще се роди от тебе, ще се нарече Божий син. И ето, твоята сродница Елисавета, и тя в старините си е заченала син. И това е 6-тия месец за нея, която е наричана неплодна, защото за Бога няма нищо невъзможно. Ето Господната слугиня, нека му бъде както си каза. И това става реалност за Мария. И роди първородния си син. Пови го и положи го в една ясла, защото нямаше място за тях в гостилницата. Ангел Господен известява веста на овчари и на мъдреци, и чрез тях Бог изпраща на Исус част от земните богатства – злато, ливан, смирна. Бог открива чрез Святия си Дух на праведника Симеон, че няма да види смърт, докато не види Господния помазаник. И по внушение на Духа той дойде в храма. И когато родителите внесоха младенеца Исус, за да сторят за него по обичая на закона, той го взе на ръцете си и благослови Бога, като каза: Сега отпускаш, владико, слугата си в мир, защото очите ми видяха спасението, което вържиш пред лицето на всички народи. Светлина да просвещава народите и слава за Твоя народ Израил. Бъдете благословени. Ето, това детенце е поставено за падане и ставане на мнозина в Израил и за белег, против който ще се говори. Да, и на тебе самата меч ще пронижи душата ти, за да станат явни помислите на мнозина. Син се роди, син се даде нам, син Божий се роди. Бог изпрати своя син за греха на цели свят. Той е агнец на милостта. С бели дрехи ни облече, подари ни Духа свой, да живее в радостта. Да живее в радостта. Чрез силата на Всевишния, Божият син се роди в плът от девицата Мария. Но това, което Божият дух може и иска да извърши, е Исус да се роди в сърцата на тези, които са го опознали и обикнали. Библията нарича това с думата новорождение. И днес нашия акцент ще бъде върху това. Божият син родил се в сърцата на хората, живели преди, живеещи сега и занапред, докато Исус дойде отново. Ще започнем с самарянката, жената, която в деня на новорождението си е довела до Исус почти целия град Самария и по всяка вероятност е една от най-бързо успелите благовестителки до сега. И така, дойде в един самарийски град, наречен Сихар, близо до землището, което Яков даде на сина си Йосиф. Там беше Якововият кладенец. Исус проче, уморен от пътуването, седеше така на кладенеца. Беше около 6-тия час. Дохожда една самарянка да се начерпи вода. Казва Исус:
дай ми да пия. Как ти, който си юдеин, искаш вода от мен, която съм самарянка? Ако беше знаела Божия дар и кой е онзи, който ти казва, дай ми да пия, ти би поискала от него и той би ти дал жива вода. Господине, нито почерпало имаш, а и кладенецът е дълбок. Тогава откъде имаш живата вода? Нима си по-голям от баща ни Яков, който ни е дал кладенеца и сам е пил от него и чедата му, и добитъкът му? Всеки, който пие от тази вода, пак ще ожаднее, а който пие от водата, която аз ще му дам, няма да ожаднее до века, но водата, която ще му дам, ще стане в него изворна вода, която извира за вечен живот. Господине, дай ми да пия тая вода, за да не ожеднявам, нито да извървявам толкова път до тук, за да изваждам. Иди повикай мъжа си и ела тук. Нямам мъж. Право каза, че нямаш мъж, защото 5 мъже си водила и този, когото сега имаш, не ти е мъж. Това право си казала. Господине, виждам, че си пророк. Нашите бащи на този хълм са се кланяли. А вие казвате, че Иерусалим е мястото, където трябва да се кланяме. Жено, вярвай ми, че иде час, когато нито на този хълм, нито в Иерусалим ще се покланяте на Отца. Вие се покланяте на онова, което не знаете. Ние се покланяме на онова, което знаем, защото спасението е от юдеите. Но иде час и сега е, когато истинските поклонници ще се покланят на Отца с дух и истина. Защото такива иска Отец да бъдат поклонниците му. Бог е дух и онези, които му се покланят с дух и истина, трябва да му се покланят. Зная. Знае, че ще дойде Месия, който се нарича помазаник. Той като дойде, ще ни извести всичко. Аз, който разговарям с теб, съм Месията. Елате да видите човек, който ме извести всичко, що съм сторила. Да не би той да е помазаникът. Аз съм самарянка, дойду за вода. Аз съм самарянка, дойду за вода. А на кладенеца срещнах аз един, който подари ми живата вода. А на кладенеца срещнах аз един, който подари ми живата вода. Извести ми всичко, що съм сторила. Извести ми всичко, що съм сторила. За мъжете, дето съм ги водила. И за този, който днеска е до мен. За мъжете, дето съм ги водила. И за този, който днеска е до мен. Сигурна съм, че той е Месията. Сигурна съм, че той е Месията. Да, помазаникът, който чакахме, е на кладенеца, чака и вас. Да, помазаникът, който чакахме, е на кладенеца, чака и вас.